вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. За династия се смята управление на поредица от владетели от един и същи род. Най-често такива съществуват в контекста на монархичното държавно устройство. Почти не съществува страна в света, която в даден период от своята история да няма управляваща династия. Изключение не прави и България, чието властващи родове дълги години определят нейните съдбини и оставят трайно отпечатъка си в нейното развитие. Родът Дулу заема централна роля в създаването и укрепването на българската държавност. Първите му представители имат полулегендарен произход, като според именника на българските ханове, родоначалникът му, Авитохол, живее 300 години, а приемникът му, Ирник, 150 години. Липсата на сигурни данни за идентичността им и до днес създава противоречиви хипотези за тях в българската историография. Първата фигура, за която имаме ясни свидетелства, е тази на хан Кубрат, с когото свързваме създаването на стара голяма България. След неговата смърт и преселването на част от българите към Долен Дунав, под ръководството на синът му Аспарух, владетелската династия Дулу се утвърждава в установилата се там българска държава. В следващите години авторитетът и легитимността на управляващия род изглежда не са оспорвани и това позволява безпроблемното предаване на властта в наследство от баща на син. Именникът на българските ханове свидетелства за свалянето на рода Дулу от властта, но причините и начинът, по които това се случва, остават неизвестни. Последният неин представител е управлявалият в периода 738-753 година хан Севар. Предполага се, че се стига до вътрешен конфликт в държавата, от една страна в резултат на тежки природни катаклизми и настъпила в резултат на тях криза, а от друга поради недоволството сред част от останалите знатни родове, продиктовано от предполагаемото умиротворяване на отношенията с Византия. Обстоятелството, че в по-нататъчното развитие на България не срещаме представител на династията, кара някои историци да приемат, че нейните членове са избити в резултат на организиран преврат. Отстраняването на рода Дулу от властта слага началото на продължителна вътрешно-политическа криза в България. Тя се свързва с честата смяна на владетелите и невъзможността за установяване на трайна династия. Допълнително ситуацията се усложнява от активната външна политика на Византия по времето на Константин V Копронил, който повежда редица военни походи срещу страната в опит да я унищожи. На кризата е сложен край по времето на хан Кардам. Смята се, че хан Крум произхожда от българите, които са останали в границите на аварския хаганат. Успешното му управление помага за стабилизирането на държавата и безпроблемното предаване на властта от баща на син. Характерна особеност е, че на няколко пъти представителите на Крумовата династия не оставят управлението в наследство на първородния си син, ами избират този измежду тях, когото смятат за най-способен и подходящ да е начело на страната. Хан Омуртаг лишава от власт своя син Енравота поради симпатии към християнството и поставя на негово място по-малкия му брат Маламир. След като сваля от престола наследникът си Владимир Расате, княз Борис не поставя на негово място следващия го по старшинство свой син, а избира Симеон. Цар Симеон на свой ред не предава властта на първородния си син Михаил, а на по-малкия Петър. За условен край на Крумовата династия се смята 997 година и смъртта на цар Роман I, който е скопен по време на византийския си плен и е неспособен да остави наследство. В динамичните години, свързани с падането на източната част от българските земи под властта на Киевска Рус през 969-970 година, а в последствие на Византия през 971 година, съпротивата за запазване на държавността е подета от синовете на комит Никола – Давид, Мойсей, Аарон и Самуил, които във византийските извори са наречени комитополи. В самото начало на активната им дейност измежду тях няма изявен лидер.
Това се променя след смъртта на Давид и Моисей и убийството на Аарон по заповед на Самуил по обвинение във връзки с Византия. Макар след този акт последният да се установява като едноличен владетел, в историографията ни се приема, че Самуил официално започва да се титулува като цар едва след смъртта на цар Роман през 997 година. Показателно за устойчивостта на династията е безпроблемното предаване на властта след смъртта на Самуил през 1014 година на първородния му син Гаврил Радомир. Близо година по-късно, новият владетел става обект на покушение от страна на друг представител на рода, братовчет му Иван Владислав, който е син на Арон. Трагичният за българите изход от борбата с Византия настъпил в резултат смъртта на Иван Владислав край Драч през 1018 година и предаването на столицата Охрид скоро след това, условно, слага край на България. Борбата за няколко месеца е продължена от сина на Иван Владислав Пресиян II, който част от българските историци смятат за последния владетел преди падането на България под византийска власт. Показателно за влиянието на династията е, че първите сериозни български въстания срещу Византия са оглавени именно от нейни представители. Петър Делян, който се провъзгласява за син на Гаврил Радомир, и присъединилият се към него Лусиян като син на Иван Владислав, се вдигат на борба през 1040-1041 година. Последвалото въстание на Константин Бодин през 1072 година също може да се обвърже с този род, тъй като самият той е, макар и далечен, потомък на комитополите. Династията бележи началото си от водачите на антивизантийското въстание от 1185 година, братята Асен и Петър. В историографията се срещат хипотези за техен българо-кумански, българо-влашки, влахо-кумански или кумано-руски произход. В крайна сметка тези трудно доказуеми теории са без особено значение, тъй като братята нееднократно и категорично се заявяват като изразители на българската политическа идея и приемници и продължители на старите български царе. Настъпилото в резултат въстанието на Асен и Петър възобновяване на българската държава предлага интересен модел при предаването на властта. Вместо да се унаследява от баща на син, при управлението на първите асеневци виждаме свободното предаване на властта от брат на брат, в случая с Асен, Петър и Калоян. Вследствие на престола се възкачва техния племенник Борил, а след него идва братовчет му Иван II Асен, който е син на стария Асен. Някои изследователи виждат в така стеклите се обстоятелства оформяне на властта като своеобразно семейно владение, при което всеки от неговите членове може да предяви права над нея. След стабилното и успешно управление на Иван II Асен се налага принципът на предаване на властта от баща на син. Като наследник на царя през 1241 година на престола застава първородния му син, вторият му брак Калиман, който е едва на 7 години и управлява посредством регенство. През 1246 година той умира, по всяка вероятност от естествена смърт, макар да съществуват слухове за отравяне. Наследява го друг син на Иван II Асен, Михаил Асен, който е първороден от третия му брак, но също така поема властта на не повече от 8 години и управлява чрез регенство. Навлизането в употреба на титлата българинороден и подчертаването на пряката роднинска връзка между стария Асен, Иван II Асен и него е пример за затвърждаване на концепцията на наследяването на властта от първородния син. След някои неуспехи във външно-политически план, Михаил II Асен загубва подкрепа, в резултат на което се стига до неговото убийство от братовчет му Калиман през 1256 година. Властта на пръв поглед отново остава в ръцете на рода, но извършената узурпация на престола слага край на установилия се за кратко легитимизъм и принципа на предаване на властта. Това обстоятелство в комбинация с скорошното убийство на Калиман II през 1257 година довежда страната до открита борба за престола, която всеки с дори най-бегла връзка с семейството на Асен може да предяви претенциите си към властта. На преден план излизат Мицо, който е женен за една от двете дъщери на Иван II Асен от третия му брак, и Константин Тих, знатен българин, наполовина сърбин по род от Скопие, женен за внучката на Иван II Асен Ирина Ласкарина. В крайна сметка,
Константин надделява и се възкачва на престола, като приема фамилното име Асен. Временното премахване на асеневци от властта става по необичаен начин в резултат на въстанието на Ивайло, който през 1277 година повежда армия срещу цар Константин Тих Асен и в завързалото се сражение собственоръчно го убива. Но управлението на Ивайло трае кратко, а българите не се оказват готови да се откажат от владетелите от Асеневия род и през 1279 година, макар да е изпратен в Търново с явната византийска подкрепа, синът на Мицо Асен, Иван III Асен, се възкачва на престола. Силното влияние на империята в неговите решения в крайна сметка събужда недоволство и през 1280 година той е принуден по позорен начин да избяга в Константинопол, задигайки царската хазна. В създалата си ситуация около бягството на Иван III Асен през 1280 година най-съобразителен се оказва влиятелният болярин от кумански произход Георги Тертер. Той се установява на престола, слагайки началото на собствена династия. Постоянните татарски нашествия и водената от Ногай агресивна политика спрямо България не позволяват на новата династия да се утвърди. Въпреки че синът на царя Теодор Светослав е обявен за съвладетел през 1284-1285 година, той не успява да го наследи на престола. Съвсем скоро, поредното мощно татарско нашествие принуждава Георги Тертер да го изпрати при тях като заложник и гарант за своето подчинение. През 1292 година вмешателството на Ногай в българските вътрешни дела стига до там, че Георги Тертер е принуден да се откаже от престола и да избяга в Византия, за да се спаси. С помощта на татарите на власт в периода от 1292-1298 година се установява Смилец, който до тогава управлява Старозагорска област. Той прави опит да се наложи посредством своето семейство, като назначава на ръководни позиции своите братя Радослав и Войсил. След смъртта му, властта за кратко минава в ръцете на неговия син Иван IV Смилец, който управлява близо година посредством регенство на майка си поради своята малолетност. Завръщането на Теодор Светослав и поемането на властта през 1300 година бележи повторното установяване на Тертеровата династия. След като в резултат на боледуване царят умира през 1322 година, властта му без пречки е наследена от неговия първороден син Георги II Тертер. Неговото управление трае близо година, поради преждевременната му смърт, настъпила по всяка вероятност вследствие на заговор. В кризисните времена след смъртта на Георги II Тертер и военния натиск от страна на Византия, болярството се обединява около фигурата на един от най-силните от тогавашните самостоятелни владетели в границите на България – Михаил Шишман. Неговият избор е продиктуван до голяма степен от родството, което има със Асеневия род. Шишмановата династия може да бъде обособена не толкова като самостоятелна, колкото като клон на Асеневата. Това се потвърждава от обстоятелството, че нейните представители всячески подчертават принадлежността си към асеневци, за да обосноват своята легитимност. Двата рода са родени посредством брака на основателя на династията деспот Шишман с внучка на цар Иван II Асен. В началото на 80-те години на 13 век Шишман е деспот на Видинската област. Също като Георги Тертер, той е сред влиятелните български боляри от кумански произход. В края на 13 и началото на 14 век Видинското деспотство е най-голямото по територия и население самостоятелно владение в България, което в очите на някои дори изглежда като царство. След смъртта на Михаил III Шишман Асен в битката при Велбъщ през 1330 година, за кратко на престола се възкачва първородният му, но все още малолетен син Иван Стефан. Още през 1323 година той е провъзгласен за съвладетел на баща си, но в последствие загубва своята позиция в резултат на повторния брак на Михаил III Шишман Асен с Теодора Палеологина. Новият цар е свален от престола след по-малко от година, заради опасност от вмешателство на Сърбия във вътрешните дела на българското царство посредством майка му Анна Неда, която е със сръбски корени. С подкрепата на болярите на престола през 1331 година застава ловешкия деспот Иван Александър. Той е внук на деспот Шишман, което го прави част от Асеневия род.
Установяването на престола и дългото стабилно управление на цар Иван Александър му позволява да предаде властта по легитимен път, без решението му да бъде оспорено. За негово нещастие, първородният му син Михаил IV Асен, който приживе обявен за съвладетел, умира през 1355 година. След смъртта на Иван Александър през 1371 година, той е наследен на престола на Търновското царство от първородния си син от втория брак Иван Шишман. Причината за това е приемането на обстоятелството, че той е негов законен наследник, тъй като е роден от брак, сключен след като баща му вече е поел властта над царството. По-големият му син от първият му брак Иван Срацимир още през 50-те години на 14 век получава властта над Видинската област. Той успява да затвърди позициите си и да се провъзгласи за независим владетел на Видинското царство. След падането на България под османска власт през 1396 година, наследникът на Иван Шишман Фружин и този на Иван Срацимир Константин се опитват да възстановят царството, като се включват в борбите на останалите народи срещу османците и дори организират въстание срещу тях, започнало през 1409 или 1414 година, което се оказва неуспешно. През следващите години пътищата на династията се изгубват. След освобождението на България от 1878 година е решено управлението на страната да бъде под формата на конституционна монархия. Това налага избирането на български княз измежду европейските аристократични родове. На първо място, за да бъде признат владетеля от великите сили, и на второ, понеже старите български династии на практика вече не съществуват. Първият български княз Александър I Батенберг така и не успява да се задържи на престола и е принуден да абдикира през 1886 година. Това налага да бъде избран негов наследник. Като най-подходящ измежду тези, готови да поемат държавата, се оказва Фердинанд I Сакскобургота. Той управлява страната между 1887 и 1918 година. И въпреки, че също е принуден да абдикира в резултат на краха на българските надежди за национално обединение, успява да остави за свой наследник сина си цар Борис III. Макар сравнително млад и без сериозен опит в политиката, новия владетел се справя с политическата власт и установява силен личен режим, управлявайки до смъртта си през 1943 година. Властта след неговата смърт преминава към непълнолетният му син Симеон II, който управлява посредством регентски съвет. На 15 септември 1946 година е проведен референдум за обявяване на България за република, след който на практика българската монархия е премахната, а Симеон II и членовете на неговото семейство са принудени да напуснат страната. През 2001 година той се завръща в България и печели парламентарните избори с партията си Национално движение Симеон II, което го прави единственият монарх в света, който е отстранен от власт и успява да си я върне с помощта на демократичните избори. От днешна гледна точка, наследствената монархия може и да ни изглежда като несправедлива и неефективна форма на управление, но в исторически план тя донася изключителни ползи. Стабилността, която внася при предаването на властта, се превръща в основна предпоставка за развитието на България, а и на най-мощните държави в Европа. Показателно за значението ѝ е, че и до днес монархическите родове в множество страни са запазени и макар да не изпълняват водеща роля в управлението, те продължават да са сред най-значимите символи на своите държави и гарант за приемствеността и запазване на традицията в управлението.